За първия певец върху струнни инструменти, Давидов псалом. Послушай вика ми, Боже, внимавай в молбата ми. От краищата на земята ще викам към теб, когато примира сърцето ми. Заведи ме на канарата, която е много висока за мен, защото ти ми стана прибежище, яка кула за закриля от неприятеля. В шатъра ти ще обитавам винаги, ще прибегна под покрива на твоите крила, защото ти, Боже, си чул оброците ми, дал си ми наследство, каквото даваш на онези, които се боят от името ти. Ще прибавиш дни върху дните на царя и годините му като род върху род. Той ще пребъдва пред Бога до века. Заповядай да го пазят милосърдие и верността. Така ще славословя винаги Твоето име, като изпълнявам оброците си всеки ден. За първия певец по Идотун, Давидов псалом. Душата ми тихо уповава само на Бога, от когото е избавлението ми. Само Той е канара моя и избавление мое, и прибежище мое. Няма много да се поклатя. До кога всички вие ще нападате човека, за да го съборите като наведена стена и разклатена плет? Съветват се само да го тласкат от висотата му, обичат лъжата, с устните си благославят, а в сърцето си кълнат. Но ти, о душо моя, тихо уповавай само на Бога, защото от Него очаквам помощ. Само Той е канара моя и избавление мое, и прибежище мое, няма да се поклатя. У Бога е избавлението ми и славата ми, моята силна канара, и прибежището ми е в Бога. Уповавай на Него, народе, по всяко време, изливайте сърцата си пред Него. Бог е прибежище за нас. Наистина, ниско поставените хора са лъх, а високо поставените лъжа. Сложени на везни, те се издигат нагоре, те всички са по-леки от суетата. Не уповавайте на насилие и не се надявайте суетно на грабителство. Ако изникне богатство, не прилепявайте към него сърцето си. Едно нещо казва Бог, да, две неща чух, че силата принадлежи на Бога и че на теб, Господи, принадлежи и милостта, защото ти даваш на всеки според делото му. Псалом на Давид, когато се намираше в юдейската пустиня. Боже, ти си мой Бог, от ранно утро те търся, душата ми жадува за теб, плътта ми жадува за теб, в една пуста, изнорена и безводна земя. Така съм се взирал в теб, в светилището, за да видя твоята сила и твоята слава, понеже твоето милосърдие е по-желателно от живота, устните ми ще те хвалят. Така ще те благославям, докато съм жив. В Твоето име ще издигам ръцете си. Като от тластина и масло ще се насити душата ми и с радостни устни ще те славословят устата ми. Когато си спомням за Теб на леглото си, размишлявам за Теб в нощните стражи, понеже Ти си бил помощ за мен и под сянката на Твоите крила ще се радвам. Душата ми се прилепва към Теб, Твоята десница ме подпира, а онези, които търсят душата ми, ще бъдат погубени, ще слязат в дълбочините на земята, ще бъдат съсипани от силата на меча, ще бъдат плячка на чакали, а царят ще се весели в Бога, всеки, който се врича в Неговото име, ще се хвали, но устата на онези, които говорят лъжи, ще се затворят. За първия певец, Давидов псалом. Послушай гласа ми, Боже, като се оплаквам. Опази живота ми от страх от неприятеля. Покри ми от тайния съвет на злодеите, от сгънта на беззаконниците, които острат езика си като меч и прицелват горчиви думи като стрели, за да прострелят тайно непорочния. Внезапно го прострелват и не се боят. Насърчават се в едно зло намерение, наговарят се да поставят скришно примки и казват: кой ще ги види? Измислят беззакония, казват: изпълнихме добре обмислено намерение, а и вътрешната мисъл и сърцето на всеки от тях са дълбоки, но Бог ще ги простреля, от внезапна стрела ще бъдат ранени. Така собственият им език, като ги осъжда, ще ги спъне. Всички, които ги гледат, ще поклащат глава и всички хора ще се обоят, ще разгласят делото на Бога, защото ще разберат действието му. Праведният ще се развесели в Господа
и ще уповава на него, и ще се хвалят всички, които са с право сърце. За първия певец Давидов псалом, песен. Теб чака хваление Боже в Сион, и пред теб ще се изпълни оброкът. Ти, който слушаш молитва, при теб ще идва всяка твар. Беззакония ме надвиха, но престъпленията ни ти ще ги очистиш. Блажен човекът, когато избираш и приемаш, за да живее в твоите дворове, ще се наситим от благата на твоя дом, на святия ти храм. С ужасни неща ще ни отговаряш в правда, Боже избавителю наш, надежда на всичките земни краища и на онези, които са далеч по море. Ти, който със силата си утвърждаваш планините, препасан с могъщество, който правиш да отихва шума на морето, бученето на вълните му и размирието на племената, така и тези, които живеят по краищата на земята, се боят от твоите знамения. Развеселяваш излиянията на зората и на вечерта, като посещаваш земята и я напояваш, ти я обогатяваш преизобилно. Реките Божии са пълни с вода, за да дадеш жито на народа си, защото така си приготвил земята, като напояваш нейните бразди, изравняваш буците й, като я размекваш с капките на дъжда, благославяш поникналото от нея. Върху годината на благостта си слагаш венец и от следите ти капят ластина. Пазбищата на пустинята капят от изобилията си и хълмовете се опасват с радост. Ливадите се обличат с стада и долините се покриват с жито, възклицават също и пеят. Мъдрият син слуша бащината си поука, а присмивателят не внимава в изобличение. От плодовете на устата си човек ще се храни с добрини, а душата на коварните ще яде насилие. Който пази устата си, опазва душата си, а който отваря широко устните си, ще погине. Душата на ленивия желая и няма, а душата на трудолюбивите ще се насити. Праведният мрази лъжата, а нечестивият постъпва подло и срамно. Правдата пази ходещия непорочно, а нечестието съсипва грешния. Един се преструва на богат, а няма нищо. Друг се преструва на беден, но има много имот. Богатството на човека служи за откуп на живота му, а сиромахът не обръща внимание на заплашвания. Светлината на праведните е весела, а светилникът на нечестивите ще изгасне. От гордостта произхожда само препиране, а мъдростта е с онези, които приемат съвети. Богатството, придобито чрез измама, ще намалее, а който събира с ръката си, ще го умножи. Отлагано очакване изнемощява сърцето, а постигнатото желание е дърво на живот. Който презира словото, сам на себе си вреди, а който почита заповедта, получава отплата. Поуката на мъдрия е извор на живот, за да отбягва човек примките на смъртта. Здравият разум дава благодат, а пътят на коварните е неравен. Всеки благоразумен човек работи със знание, а безумният разсява глупост. Лошият пратеник изпада в зло, а верният посланник дава здраве. Сиромашия и срам ще постигнат този, който отхвърля поука, а който внимава в изобличение, ще бъде почитан. Изпълнено желание услажда душата, а за безумните е омразно да се отклоняват от злото. Ходи с мъдрите и ще станеш мъдър, а другарят на безумните ще пострада зле. Злото преследва грешните, а на праведните ще се въздаде добро. Добрият оставя наследство на внуците си, а богатството на грешния се запазва за праведния. Земеделието на сиромасите доставя много храна, но някои погиват от липса на разсъдък. Който щади тоягата си, мрази сина си, а който го обича, го наказва на време. Праведният яде до насищане на душата си, а коремът на нечестивите няма да бъде задоволен.